около 200 състезатели от страната ще участват на националното първенство по карате Шин Кьокушен. Домакин на държавния чемпионат е Хасковския спортен клуб Мълния. Първенството е за възрастите кадети и кадетки до 16 години и юноши и девойки до 18 години. Хасково до сега по обективни причини никога не е имало републиканско по Кьокушин карате. Сега ще, това ще е първото, да се надяваме, че се представим добре. Домакините от спортен клуб Мълния се подготвят усилено за предстоящото първенство. Деветима са състезателите, които ще представят Хасковската школа в отделните възрасти и дисциплини на шампионата. Това са Кристиян Чубанов, Елица Иванова, Мария Делчева, Мариан Марианов, Илайда Халил, Атила Костов, Денис Сали, Шахин Халил и Цветомир Цветанов. Хаджиме! Имаме доста големи шансове да се спечелим, както винаги, доста медали. Националното първенство по карате Шин Кьокушин е в неделя в зала Дружба. Откриването на състезанието е в 13 часа. Входът е свободен.